Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дайрокс и сме са Гого и Яни. Гого е от канала на Тодор Манев, който е канала на баща му, сам да кажа. И ако то спак ми филмне клипа, не знам. Снимам. Да. И Гош 2 пъти ми филма на клипа. Не е вярно. Я не един път ми филма. Да. И аз ти го филмах, защото ти ме видяваш. Съжалявам, че клипът е толкова кратък, ама само, че забравих, че трябваше да снимам как да си направим интро. Тече или трябва да се прехвърля, и после YouTube да не ми даде да кача клипа. И тук не знам защо обикалям чувакче като луд. Или да го снимам и да успея да го кача. Тече, сори. Сори. Ама, чао.